Политиците ни дават сигнали за нова световна война, включително опасност от ядрен конфликт. Постоянните природни бедствия до COVID-пандемията и сривовете в системите за доставки, светът говори ясно. Въпросът вече не е дали ще се случи нещо, а дали ти си готов, когато това стане. Аз съм Илко Цанев, инструктор по оцеляване, експерт по кризисна готовност, системата за оцеляване ОКСЕП. През последните 5 години посвещавам усилията си да помогна на хора като теб да постигнат пълна кризисна готовност, не само за да оцелеем, а и да процъфтяваме, дори след като светът се промени и стане по-суров, по-несправедлив и безпощаден. Bug in or bug out, да се крия от дома или да бягам в гората. Какво е първото нещо, което трябва да подсигуря при срив на тока? Колко храна ми е нужна при срив на доставките? Това са въпросите, които ми задават всеки ден. И в този вебинар ще ти дам не само отговорите, но и процедурите, протоколите, чеклистовете и цялата документация, която ползвам ежедневно в професионалните си задължения при изграждане на устойчив и сигурен дом за моите клиенти. В това обучение ще научиш как да защитиш дома си, семейството си и бъдещето си. Ще усвоиш принципите, които прилагам в професионалните операции по кризисна готовност. Това не е страх, това е готовност. Системата ОКСЕП означава оцеляване в кризисни ситуации и евакуационна подготовка. Присъедини се към 90-минутния вебинар по ОКСЕП и направи първата крачка към своя план за готовност. Регистрирай се сега и разбери повече тук.